Ето един лесен начин как да си оправиш егото сутрин. Значи, първо да имате хубаво всички хълъвки на земята. Да, това е най-лесно. След това и отдялото. И отдялото махаш. И след това тук изгъваш нормално. Направяш си чершаф. Направяш чершафа тук, както си е реда, нали? Да, изглежда добре. И после ще ви Да ти е приятно, за да спиш. След това слагаме на пул. Не, естествено, няма да го оставим така. Да. Добре, за това ви трябва двама човека. Да, майка, баща, приятел, брат, Сестра. Ето хубаво по реда. си. И сега го правите ето така. С кълъвките му слагате. Може просто да си ги подавате. И ето това е нашето легло. Точно това. Трябва да се получи. Да, просто да. Вижте. Много и удобно. човекът, който идва да спи, вие вече сте си го приготвили и човекът, който идва да спи, просто идва и си ляга. Но освен като баща ти е с чупен крак. Да, той прави така. Той стои ето така. Много сгодници. Еми, хора, това беше нас. Чао!